Здравейте, вие отново сте с Profit TV, като днес наш специален гост е господин Румен Стайков, управител на BrokerInns. Здравейте. Здравейте. Като начало искам да ви попитам, каква е ролята на застрахователния брокер и защо е добре да се обръщаме към тях? Застрахователните брокери са, бих казал, много важно звено на застрахователния пазар. Не случайно в кодекса за застраховане е отделена сериозна част за описание на функциите и регулация на дейността на застрахователните брокери. Застрахователният пазар е един, бих казал, доста сложен за нормалния потребител пазар. Условията са различни, не само при сключване на застраховките, но и при специфичните изисквания на застрахователите при ликвидация на щети. В тези значителни разнообразни условия, наличието на добър посредник и добър консултант, според нас е много важно, а и пазара го изисква. Тоест, застрахователният брокер всъщност представлява един добър застрахователен консултант. Някой, който може да направи правилно пресяване на условията на определените застраховки, да ви даде качествен съвет, да ви съдейства, когато настъпи застрахователно събитие. Най-малкото за това да знаете как точно да изпълните застрахователните си договори, така че да получите съответното обезщетение. Тоест, застрахователният брокер като застрахователен консултант смятам, че е не само важно звено, но и трябва да се направи всичко възможно той да запази професионализма си и качеството на обслужване, което предлага. В началото на месеца стана ясно, че застрахователни агенти са укрили над 12 милиона лева и бихте ли ни разказали за какви нарушения става въпрос? Това, което са установили служителите на НАП, са изплатени от застрахователни компании на застрахователни агенти възнаграждения, за които съответните застрахователни агенти не са подали данъчни декларации. Не бих искал да коментирам причините. Всяко физическо лице, което получава някакви доходи, преценява само до каква степен и как да ги декларира, съответно си носи съответната отговорност. Но това, за което говорим в случая, касае точно тази ситуация. Данни на Комисия за финансов надзор сочат, че има 1,56% пазарен дял в средата на годината и с целите, които си поставят за следващата 2010 година. Не винаги процентите и пазарния дял показват реалната ситуация на нещата. Всъщност, BrokerInns не е спрял развитието и реорганизацията си от самото си създаване. Нещо повече, независимо от кризата, последните години ние успяхме да структурираме по такъв начин дружество, че да му дадем възможност да расте активно. И то точно в зоната на качественото застрахователно посредничество. Нашата политика е да развием активно представителствата си и то от хора специалисти, които да предлагат нужното обслужване на нашите клиенти и респективно да увеличават клиентската маса. Да, ние планираме едно сериозно нарастване на този процент, но пак казвам, самия процент не е определящия фактор за състоянието на едно дружество. А за като стана дума за представителство, може ли да дадете малко информация за представителството на BrokerInns? Нашата политика, както казах, е да сме качествени застрахователен консултант. В тази връзка, когато казвам представителство, нямам предвид място, където да бъде просто продадена една застраховка с или без отстъпка и така нататък. Имам предвид място, на което нашите клиенти ще могат да получат едно цялостно обслужване от началния до крайния етап. Имам предвид от консултацията за покритията, оценката на риска, изключването на застраховките до момента, в който се налага някакво съдействие при наличие на щети. Тоест, нашите представители са и ще са хора, които ще бъдат нещо като адвокатите и лекарите на клиентите си. Тоест, лице, на което те могат да разчитат за всеки един момент. Разбирам. И последно, как може да спестим с Bull Brokers и BrokerInns? Bull Brokers и BrokerInns са част от една финансова структура, финансия груп. И в тази връзка преди време решихме, че е добре да предложим оптимизирана услуга за нашите клиенти.
Булброкерс предлагат качествено финансово посредничество. Брокеринс, респективно, предлагаме качествено застрахователно посредничество. Съвместният продукт, който направихме с тях, цели нашите клиенти да получат оптимална финансова схема от пакетирането на тези две услуги. Те са специфични. Ако трябва да влезе в детайли, разговори ще стане прекалено дълъг. Най-общо да вземем най-доброто от финансовото и от застрахователното посредничество и да го предложим на нашите клиенти. Политиката на двете дружества е принципно идентична. Ние целим качествено обслужване на добри цени и при оптимална схема за дългосрочно сътрудничество. Благодаря ви. Успех. Благодаря и аз.